Не се бийте, бе, леко, бе, чалите, бе. Чакай, бе. Йо-йо-йо. Чакай, бе. Това е финалният батъл, още, още не си дал начало на рунда, така че... Още не сме обявили кой ще бъде победител. Сега, един от двамата ще спечели голямата награда, която е синята кутия, в която никой не знае какво има, дори аз не знам. Били, знаеш ли какво има в синята кутия? Не. Ванка, ти? Нямам идея. И аз не знам, някой от вас знае ли какво има в синята кутия? Не знаете, еми аз не знам. Но един от двамата ще спечели първо място. Мястото, което му отредихте вие с най-много лайкове на loop.bg. Настъпи официалната част в слушалката. Всеки момент ще ми кажат кой е победителят от голямото препускане в нета. То не бяха лайкове, клипчета, качвания, снимки. Оп! Внимание, тишина. Имаме победител. Чакай, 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 чакай. Не се знае. Готови ли сте? Сега! Внимание, победителят е... Чакай малко, чакай. Стой. Няма победител тук. Няма никакво значение каква е наградата. Ние преди това с Били си говорихме. Да, с Иван решихме тая награда, която някой от вас двамата, от нас двамата ще вземе, да я подариме на някой. Чакай, чакай, чакай. МТ Луп да решат. Да. Няма, чакай, чакалната на гарата. Не. Вие сте на финала, момчета, как се отказвате? Това е на гарата. Ма ние не се отказваме, ние я подаряваме. Подаряваме, да. На мене ми я подарявате. Не, на тебе няма да стане. Тебе ще те запазиме. До година за теб. Добре, това звучи много, много благородно. Аз аплодисменти за двамата, това е супер благородно. Браво, бе! Браво, бе, мен! Браво на тебе, това е супер яка идея. Значи вие се отказвате от наградата и решавате да я подарите или по-точно МД да реши на кой да я даде, така ли? Абсолютно. Аплодисменти за двамата! Знаете ли каква е изненадата на МТЛ и каква е връзката между Луп и този кашон и цялото това съревнование, което направихме? Връзката е тази, че ние слушаме какво искате вие. Просто се опитваме да чуваме желанията ви. И преди 3 седмици в X-Factor се случи нещо, което според нас е несправедливост. Люба, която всички ние харесваме, трябваше да напусне шоуто. Обаче ние чухме, че вие искате Люба да се върне на сцената. И искаме да ви кажа, че ние решихме да върнем на сцената, не на X-Factor, но на голямата сцена Люба, като тя стана първия човек от M-Talent. Тя ще бъде първия M-Talent и ние ще продуцираме първия хит. Бих искала да ви представя едно от най-талантливите момичета в X-Factor, Люба Илиева! Yeah!